Кои ще бъдат носителите на ИКАР през 2024 година? Съюзът на артистите в България обяви номинираните, както и носителите на почетните статуетки. ИКАР за изключителен принос към българския театър ще получи актрисата Мария Каварджикова, за чест и достоинство сценографът Вячеслав Парапанов. ИКАР за преподавателска дейност ще получи доцент доктор Биляна Томова. Весела Бабинова, Елеонора Иванова и Мартина Троанска са номинирани за водеща женска роля, а за водеща мъжка роля Захари Бахаров, Пенко Господинов и Георги Гоцин. По традиция, наградите ще бъдат връчени в Деня на театъра 27 марта. Тема на церемонията ще бъде бюджетът за култура. Аз виждам и би го характеризирал с една единствена дума – възстановяване. Възстановяване като след болест. Колегите вече започват да излизат от камерните спектакли, от камерните сцени и моноспектаклите и се връщат на голяма сцена, където имат много повече, по-голям размах да творят и да създават стойностен културен продукт с много фантазия.